Ротвайлерът е с изключително добре развита мускулатура, с мощни челюсти и едри зъби. Много умно куче, което с лекота може да бъде обучено да изпълнява различни по сложност команди. В някои градове в Германия обаче е забранено отглеждането на кучета от тази порода, тъй като има много случаи на недостатъчно добре обучени ротвайлери, които проявяват агресия спрямо хора. Митовете за неговата агресия развенчават почитателите на породата. Много искат да угодят на стопаните си. И оттам идва проблема на породата, че когато попадне в неправилни ръце и когато човек зад него е комплексар, съответно кучето става неприятно. Но при едно правилно възпитание, нормална социализация, кучето е един прекрасен компаньон. И за деца, и за хора, и за други животни. Според кинолози, породата произхожда от древноегипетски едри мускулести кучета. Първите официални данни за ротвайлера са от град Ротвайл в Германия, където 1907 година е създадено дружество на любителите на ротвайлера. Три години по-късно е тестван за служебно куче и са започнали да го използват и в полицията. Има данни от много по-рано за съществуването на ротвайлера, като ротвайлера е бил кучето на месаря. В едната посока е съпровождал говедата, а в другата легендата гласи, че са му връзвали кисията с парите на шията за да ги пази. Оттам идват и много характеристиките на ротвайлера. Той трябва да е достатъчно силен, за да може да общува с тези говеда, без да бъде наранен. Достатъчно смел, достатъчно уравновесен. Днес предназначението на ротвайлера е да бъде служебно куче. В много от държавите се използва в полицията, при военните, но все повече ние го използваме за домашни любимец. Все повече ротвайлера вече не се използва за пастирско куче. Смятам, че никъде. По стандарт космената покривка на ротвайлера е къса и гъста. Кучето е черно с подпал на гърдите, краката и кафяв подпал на гърдите, краката и навеждите. Национален клуб Ротвайлер България е с 30 годишна история и обединява почитатели и развъдчици на породата. Членовете варират от 30 до 50 човека. Имаме сериозни хора, имаме отговорни хора, имаме около 10 официално признати развъдника за ротвайлери. Спазваме всички правила, които държавата родина Германия създава. Смятаме, че няма какво да откриваме топлата вода. Хората тези правила са ги изстрадали. При нас, за да влезе кучето в разплод, трябва да мине през минимум 3 изложби, да мине през изследвания за генетично предавани болести. Едното от което е дисплазия, а другото е GLPP. И другото, което е, държиме 2 изпита за селекционна годност. Единият е за социализация, за куче придружител, а другият е изпит за селекционна годност. Тук! Рено! Браво, Рено! Седни! Редом. Редом. Седни. Штей. Окей. Редом. Кай не. Браво, Редом. Не. Редом. Лежи. Пози. На тези изпити това, което ние искаме да покажем е, че кучето не е страхливо, не е агресивно, има контрол върху него и може да се движи нормално и с градската среда. Не е нищо сложно, помагаме на хората с каквото можем.
Затова и тези тренировки, на които ние се събираме, са много полезни за хората, които все пак са начинаещи аматьори. А и не само, дори за нас са полезни. Давай, Ян. Давай, давай, сега да те гледа. Сега обратно, не в кръг, права черта към съдята. Браво, Ян. Браво. Добре, поставя в стойка. Ти сам и застава стойка. Обръща се насам. Браво. Окей. Трябва да се разчисти с нея. Тичи с нея. Айде, притичай. Тичи с нея, точно така. Сега към мен, към мен, към мен, към мен. И без да й казваш да пуска, взимаш я и ние хвърлиш. Без да й казваш да пуска. Точно така. Хвърли към мен. Идеално. Това е. Тук сме се събрали да направим една тренировка с нашите кучета. Където правим социализация с младите кучета. Тренираме за изпит за селекционна годност с по-големите кучета. Целта на цялата работа е да може да селектираме здрави и психически уравновесени кучета, да могат да са едни пълноправни членове на обществото и на семейството. Българската селекция на породата е на високо ниво, смята Даниела Петкова. При нас всяка година идва различен съдия, като каниме от Сърбия, от Северна Македония, от много често каниме от Германия, които смятаме, че са специалисти все пак в породата. Получаваме похвали, смятам, че имаме развитие. Интересен факт е, че в ротвайлерските среди само ние, българския клуб и германския клуб за ротвайлери, сами си правиме родословията. Навсякъде по останалия свят федерацията издава родословията на ротвайлерите. При породата не трябва да се допуска проява на агресия. При нас, ние, които гледаме изцяло изложбени животни, нямаме право на никаква агресия към друго животно, независимо дали е мъжко, женско, малко, голямо. Защото на всяка изложба съдията е различен непознат човек и при най-малкото съмнение за някаква форма на агресия си аут. И общо заето ние гледаме манекени. И още един детайл за поведението на ротвайлера, към който се стремят развъдчиците. Той трябва много бързо да влиза в ситуация, примерно ако трябва да на защити, и след това много бързо трябва да може да излезе от тази ситуация. Тоест трябва да бързо да има възможността да се успокоява бързо, в същото време и да реагира бързо. Това е така много такава особеност на породата. Че ротвайлера трябва да може да се успокоява много бързо. Както работи по защита, следващия момент трябва да може да огали дете, да може да огали чущ човек и така нататък. Желаещите да имат куче от тази порода трябва да се обърнат към лицензиран развъдник, съветват специалистите. Първо, произхода на кучето е много важен, защото реално оттам тръгва всичко. Първо взимаме куче с произход. После от нас вече зависи да го отгледаме добре, да го храним с хубава храна, да го възпитаме, да стане един нормален член на семейството и да не е опасен за нас и за хората. Това е на първо място. Второ място, хората по развъдниците, както виждате и тук, работят усилено за правилното селектиране на породата. Тоест, първо да се създаде куче, което да отговаря максимално близо до стандарта. Който пък стандарт е създаден с цел кучето да бъде максимално здраво. И физически, и психически. Тренировките помагат за психическото изграждане на кучето, за социализацията. А реално произхода на кучето, оттам зависи дали кучето ни ще бъде здраво, дали ще бъде с нормални за породата белези и с една дума дали ще бъде истински ротвайлер.
Веднъж, захванеш ли се с ротвайлер, той остава завинаги любимата ти порода, споделят собственици и развъдчици. Интересът на Даниела Петкова към породата се е предал по наследство. Моя баща 1989 година внесе първия родословен ротвайлер в България. И оттам никога не сме остали без ротвайлер. Аз имам вкъщи две чихуахуата, например. Но за мен ротвайлера няма равен. Няма равен. Заради всичко това, което е той. Има породи, които имат прекрасни качества, има породи, които имат прекрасен външен вид. Но един човек, който гледа ротвайлер, вече никога не може да живее без ротвайлер. Интересът на Валери Сергеев към ротвайлера също е дългогодишен. Първият ротвайлер, който видях, и ми остана в съзнанието, и оттам нататък любов в пръв поглед. Няма друга порода вече за мене. И още едно доказателство, че любовта към породата може да бъде надградена чрез професионалното поприще. Любовта ми към тази порода е повече от 30 годишна и не хваща ръжда, вече удъртях. И това са моите любими кучета. Ами, защото са прекрасни кучета, защото са верни другари, защото са прекрасни животни, с които може както да те охраняват и да се грижат за имуществото и здравето ти, така и да ти бъдат компаньони. Кучета с прекрасен характер, сангвиник, не са истерици, по стандарт пише, че наблюдават спокойно и уверено околния свят. И така, това са ми любимите кучета. И един важен съвет към собствениците на ротвайлери. Има нужда обаче от по-твърда ръка и докато расте, да му покажеш къде му е мястото, за да не почне то да определя правилата на живот в семейството. Това е много важно. Много хора неглижират този факт и после имат проблеми и идват при нас вече с кучета, които ухапали друго куче, ухапали някой познат семейство, защото му бръкнал в паницата или най-различни такива ситуации, които когато научи животното от бебе още какво трябва да прави, как да го прави, как да се отнася с хората около себе си, и това стават прекрасни животни, които до края на дните си доставят само радост и удоволствие от общуването. Животът с ротвайлери е забавен. Единодушни са Димитър и Виктория. Аз съм Димитър Игнатов. Аз съм Виктория Савова. Това са нашите три кучета. Бритни е най-голямата, на годинка и 2 месеца. Арамис на 4 месеца и Уенди на 3 месеца. От малък аз съм израснал с един ротвайлер. Преди 10 години той почина и преди около година реших да си взема още един Бритни. И след време решихме да се занимаваме с тази порода, защото видяхме, че са по-кротки, социализирани, не са злобни, както повечето хора си мислят.